Не мога да забравя бившия. Защо ми е трудно да продължа напред с нови взаимоотношения? Темата за любовта е тема на това видео, така че ако това е вашата тема, останете с мен. Казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да се свързват още по-дълбоко със себе си, да преоткриват себе си и така да създават хармонични и щастливи взаимоотношения. Темата за любовта или защо не мога да пусна бивш партньор и да продължа напред. Защо? Защото в теб има ядро на неизживяната любов. Някъде там, недоизживяно поради някаква причина и ти пречи да пуснеш това минало, да пуснеш този партньор, за да тръгнеш напред. Докато седиш това ядро на неизживяната любов, няма как да тръгнеш напред с нов човек. Винаги нещо ще те дърпа назад. И когато сме в ядрото на неизживяната любов, ние преповтаряме точно старите сценарии, за да изживеем любовта. Но никога не се получава. Това ядро е и за нашите предци от майчин и бащин род и там са събрани всички неизживяни любови на предците ни. И когато освободим това ядро, вече може да си позволите да имате нова любов, да пуснете миналото и да започнете новия си живот. Готови ли сте, скъпи дами? А ако сте готови, то свържете се с мен да работим заедно. Прекрасна и благословена вечер!